Леле, аз тази година имам рожден ден. Ало? Става, брат, честито. Мерси. Много мартеници да получиш. Ама, днеска сме 29-ти. Не! Да. Човек, днес имам рожден ден. Оу, извинявай, човек, знаеш как е. Нищо. Добре, ще се виждаме ли днеска да празнуваме? Сори, но вече си имам планове. Извинявай, брат, не се сетих и... Добре. Хайде, чао. Я да видим сега пожеланията. Нищо. Ще ми напишат. Има цял ден. Я да им напиша сега съобщение да се виждаме. Така. Коста, айде вечера да ходим някъде да празнуваме. Аз черпя. Така. Известни личности, родени на 29. Албърт Пети, херцог на Бавария. Сергей Березин, капитан на ЦСКА Москва. Така. Първи велики. Що грозни? Смотан автокоректор. Забрави. Къде ще се виждаме? На пицарията до нас. Какво празнуваме? Знаете ли какво? Заед съм. Ще се видим друг път. Забрави. Поздрави за рожденици. Само този месец. Добре? За 29 февруари. Ало, здравейте, да. Искам да поръчам една торта с шоколад, шамфастъци и диви ми зухарници. Да, ще я взема тази вечер. Какво? И как така нямате торти точно днес? Как никой не празнува? Аз за какво се обаждам? Мерси. Добре, довиждане. Ще се забавлявам много добре и сам. Отекчих се. Това е дошло. Защо 4? Сега ще пиша ти. Защо за 4-ти рожден ден трябваше да е за 16-ти рожден ден?
Почвам да си мисля, че съм самотен. Съжаляваме, но нашият алгоритъм се води от това колко пъти се е появявала датата на раждането ви от годината, която сте посочили. Гледайте си го вие това сега! Добре де, може би това, че съм се родил на такава странна дата е добре. Това е нещо специално за мен. Колко други могат да кажат, хей, роден съм на дата, която има веднъж на 4 години. Да, май е яко, че никой не се сеща за днес, защото това го прави нещо отличително. Нека всички уважим днешната дата. Рождеството на Карл Алберест Хоенлое Валденбург.